Добре, няма да викам за В, няма да викам нищо. Просто почвам играта. What the? What the heck? До четвърта. Öleceğimiş buradayım. O kadar kez ıslam. O dikkat. Ivoya me get out. Sirmano be out. Lero menge. Не. Четвърта е хубава. Öleceğimiş buradayım. O kadar kez ıslam. Трета. О, аз лимам, да. Тук имам и Памелияни. Аз той не играех. Ти не играех, аз играех той в момента. Телевизора не е добър. Нищо няма да говоря. Ladies and gentlemen, thank you for calling flight because it's Airlines. Welcome to Mykonos. Welcome to Mykonos. What the heck, какво стана? Ще имам, знам колко. Сигурно ще прескоча напред, да, ще прескоча напред и тогава ще видите.
Добре, музиката свърши, много интересно беше. И още не можем да купим 5 лева. What the? Пак ще я направим. Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Защо си тръгна изведнъж? Защо да живея? Ще кажа като мъж на мъж и да боли ще мине. Не е лесно, но се дръж, не се пробивай сине. Остави ме, нека се напия, изтрезея ли ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да страдаш тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обич да умираш. Болка е по-страшна и от рада, като гледам моя син да страда. Това сърце голямото, да знаеш как